Кое те кара да даваш повече, отколкото получаваш? Това е твоят емоционален глад. Когато си била малко момиченце, не си получила достатъчно признание и уважение от своите родители. Не са ти казвали, че си прекрасна, умна, уникална. И днес, вече зряла жена, продължаваш да се бориш, да се доказваш, да търсиш одобрение, да даваш повече, отколкото получаваш, с надеждата, че най-накрая ще бъдеш видяна, призната, обичана. А истината е, че вече е време сама да си дадеш това признание, уважение и любов на себе си. Затова създадох моята безплатна 4-седмична трансформационна програма "Новата любима аз" и те каня на едно вълшебно пътешествие, в което ще се научиш да се приемаш, обичаш, уважаваш и цениш. Ще поставяш здравословни лични граници, ще простиш на другите и най-вече на себе си. Очаквам те с нетърпение. Линк за записване ще намериш под това видео. До скоро!